Така, днеска пак откраднах телефона на Изабел. О, удари ме. Тази ме удари. Тази ме удари и сега ме боли. Боли ме. В момента викам, аре сега пак ще правя влог и ще влогвам пак. В момента съм в туалетните и чакам Ради да излезне. И Изабел, погледнете очите се, едно е някаква ненормална... Да, точно това ще да кажа. Между другото се притеснявам, защото никой не ми го е дал това. Намери го днеска светлината. И може да изтръгна. Това момиче нещо... Мале за малко да изпусна телефона. Ще съм на наркотици, не искам. Не знам с какво е. Какъв час имаш? Физика. Така. Физика и... Сега си взимам чантата. Взимам си и храната. Аре, Максим, да се бързалям, бе, хора. Ако не, тук ще направи изкуствено и се бързалям. Сега Изабел ще ми изпрати до физиката. Ще гледаш така. И 49. И 9. Има една минута, бе. Добре. Ще продължим. Искаш ли да си го държиш с тебе? Добре, държа си телефона от тебе. Добре, аз ще продължавам да влогвам. Знам! Аз съм с телефона на Изабел, брат. Където си сложил. И сега се оставам телефона, май. Студина не е тук. Да, и сега и тук. Сега отивам само за малко при Изабел. Пазете се, деца! Добре. Качвам се горе. За малко да падна обаче. Ох, заболя ме ръката, между другото. Продължавам. Да. Значи в момента свършихме. Не, училище, не сме свършили училище. Не. Ви се ходи това, като хора. И в момента ще влезем с тебе. Не, няма да снимам, спокойно, само ще дойде да те кушна. Спокойно няма да снимам. Ти имаш ли? Тъпичко. Няма да ти. Така, значи хора, в момента сме в голямо междучасие. И Изабел просто реши, че иска да се спуска, защото погледнете. Ох, аз от този ден го говоря това. Този чипс вече няма. Айде, но не иска да има малко повече слънце, да се заведим. Ама как ще се сложи раницата, хора, на мокрото? Ще го е тук при моето. Добре, дай. Чакай. Много е студено. Стой. Така. Ти искаш ли? Не, ще пуша това. Аз имам принцип на ванина. Така ли? Да, ама вчера изгоря, има много малко батерия. Пробвай. И той е изгорял. Мисля, че е на Мартин. Защото го намерих в стаята му. Не, това не мога да го пуша, хора, това е много изгоряло. Сега? Чакай да видиш някакви бутончета. Значи така е на Макс. Да, бе, знам, и ние имахме Еко. подобен. Плюс. Айде! Така, хора, сега ще ни гледат как се спускаме. Добре, да се хванем. Аз вече падам даже без да съм се хванала. Ама защо нямаме никога пликче? 3. Не! Две, чакайте хора, се стойте малко. В Инстаграм, защото аз както нали държа видеото и просто нещо се правилам и
Опа, то пръстовото време към мене. Хора, аз съм между другото малко търпера. Аз ти продължих яките. Ама да е така, защото така не ми... така. Така? 3, 2, 1... Чакай. Чакай малко. Госпожо. Направих нещо, беляли. Не. Не, просто се праздаляме. Така, 3, Типа. 2, 1... Ти по-го махна това! Давай, чакай, че не мога да стане. Типа за мен ли? Ау, рамата ми. Дай, сега ти се спусни сама. Да. Дръж, пуши. Хванам така за палка, покъвне. Ти видя видеото от вчера? Да, давай. Аз искам се пусна с пликче. Утре ще взема пликче и етка ще дойда и се пускаме така. Добре, давай, защото се снимам. Хубаво. Мери сама ме е страх. Ау! Спри! Аз имам рисуване. Мале. Ох! Футката ни се намокри. Защо говориш така, бро? Пак капна. Боли! Та пък как пуши? За ти го дам. Дай ръка. Пак ли? Пак нали искаш да се спускаме, пак ли?